Там сега, че нека да портокалът очам. Браво там. По-стабилно, да. И железо, значи готов си право, за секунда потонеш. Гордост на пълна вола не тоне. Колко от надолу тук? 2 метра, има я. А? Може да се тук? Да. До тук е долу, я. Това е дивата бела. Та всяки тук е по-близко. Да, бе, да. Филм. За Фатево. Видях го Крапо колко се опичко матер. Трябва става да ги шутам натам, може. И преко него ли? Да не ги шути. Ще не изпрема нощ тук, не е на места, но и за това така и да Тук трябва